Здравейте VBOX, аз съм Minecraft BGM. И този клип е специално за MySelf от VBOX. Така, линк за профила му ще има в описанието. Значи, той искаше да направи един клип, в който, нали, чух по едно време направи някаква част, там се измисли за разпределител за игри. И ето го, разпределител, който искам да го покажа и да разбере как се прави. Нали, защото сме компаратор, да, ето. И значи сега имаме 30 жетона, ето жетони или жетони, да. Както е, и с 10 жетона се пускат тази лампа, с 20 тази, с 30 тази. Абе, така им всичко по 10. Така. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Хоп. Светна първата лампа. Така, пуска се втората. И сега 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Така е сега последната. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Хоп. Така, това е. Сега да ви покажа как се прави. Прави се по много лесен начин. Значи, поставяте ето така един pressure plate. Само по-близко един. Поставяте един pressure plate. Не стигате. Искам да са наравно. Така не са. Айде бе. Малко лаги. Не знам за какво. Всъщност. Не знам. Така и правите по този начин. И просто поставяте един такова компаратор. Само да правим това името. И продължавате И продължавате така. Оп. Така. И просто тук си поставяте колкото са тук. Значи тук са 3. Така, поставяте репитър. Аз го измерих по този начин. Просто на тук поставяте 10 и така го измервате. Ето, където спре. И така, ето. По този начин. И така и с още 10. Нали, разбират от тъфване на български. Разбирате. Горе-долу това е от... Това е... И сега просто поставяте другите 10. Айде бе, буклук. Нищо не забух. Да, тя Майнкрафт доби. Сега се връща. Оп, прави се. Така. Но понеже това работи същия едно, само едно. Тук се поставя един такова. Така работи. Добре, и сега да видите, че работи отново. За всеки случай сега ще ги разделим. Сега ще ги разделим на 10. 10. И 10. Ето така ще ги разделим и сега вижте. Хвърляме това. Те се разгледат на половин течка. Ето, хвърляме 9. Ето, не светка. Ето, 10. С 10 светка. Той 9, добре, и 9 става и 10 всъщност. Сега ще го пробваме наистина. Ще се опитам да взема само едно. Айде. Не стана. Сега ще хвърляме 9 точно. Да видим, дали ще стане и с 9. Да, става с 9. Фак. Тук, дали става с 9? Малка, става с 9. Аз всъщност, какво като става с 9? Мен всъщност не ми пука.
ако искате да знаете. Оф, what the fuck. О, motherfuck. Абе. Е така. Да, окей. Вие просто фрлите тези 30 и това, мале, не мога да фърля 5 часа и това си... Секунда. Пак ли сби нещо, Добре, но не знам. Това забиване въобще. Не мога да ми фърли и това. Не мога да ми дропне. What the fuck? Оригинално, много оригинално. Направо с спокон. Така 30. Окей, фърляме ги. Еми с 9 става, ако не направим сега. Всъщност то може да се направи, но не ми са коши. Не ми се оправиха. Виж сега какво става да са цъкнати. Ще стане пак също. Къде всъщност не. Случай. What the fuck? What? Cool. Едно да държа да чекам аз. Айде. Така. Окей, това от мене. Скоро очаквате туториал за такова рулетка. Не ротативка, а рулетка. Или то е еднакво всъщност. Абе, диспенсери, 3 диспенсера, които изстрелват различни айтеми и като се паднат 3 еднакви, печелиш нещо. Да, е това. Това е, както аз го наричам, рулетка. Сортинг, не е сортинг. What the fuck, sorting machine, бахти, как ще да го изръста, аз го изръстих, няма половина. Окей, това от мене, аре бъба, че нещо, тук ще трябва да работя по дизайните да рулетката. Еми,